Спаске, да ти се оплача. Преди да родя малкия Тошко, си мислих, че съм силен човек. Ходех на фитнес, дигах тежести, издържах на стреса в офиса. А днес беше трета световна, защото нарязах кашкавалчето на тригълници, а не на правоъгълници. Сутринта започна с "обуй си чорапите". След 10 минути единият чорап му беше на главата, а другия в аквариума при златната рибка. Застата не нема му е стадейно, мамо. Как да спориш с такава емпатия и тишината, Спаске? Ако той ще клетих повече от 30 секунди, или рисува по дивана с перманентен маркер, или яде нещо, което изисква активен въглен след това. С нощи, след като го приспа, сядам на дивана, взимам си чипс и след първото хръш се чува: "Мама, искам и аз". Ама нищо, Спаски. Утре пак ще стъпя на едно лего в 3 сутринта, щом това е единствената акупунктура, която мога да си позволя.